дали живеат македонци во Македонија. Да ги ставиме на страна ставовите на Борисов и на останатите политичари. Ясно, че всички тези двустранни въпроси, които пораждат историческо напрежение, ще бъдат разглеждани в рамките на историческата комисия. И затова винаги съм казвал, че тежките исторически въпроси трябва да бъдат оставени в ръцете на историците. Примерно, вие сте професионалист, журналист и аз не бих се наел да задавам въпроси. Нямам претенцията, че ги задавам по-добре от вас, защото не съм учил за това, не го практикувам. В същото време нямам претенцията да разбирам историческите процеси и събития по-добре от историците, защото не съм историк и нямам историческа практика. Мога да съм чел, мога да имам историческа памет, мога да чувам какво ми казват отделни историци и да ги слушам, но това не означава, че съм компетентен да вземам едно или друго решение. Аз съм политик и моята задача е в 21 век, не в 19, не в 20, в 21 век, през 2020 година, да направя така, че Република Северна Македония да бъде по-близка до Европейския съюз, като ценности и стандарти, и в същото време Европейския съюз да оказва помощ на своите съседи, да оказва помощ на Западните Балкани и аз да сътрудничество в този процес. На времето, когато България преговаряше и влезе в Европейския съюз през 2007 година, попитаха Джефри Ван Орден, изтъкнат консерватор, какво е направил за България, за да бъде част от Европейския съюз. И той каза, не съм направил много за вас, но не направих и най-лошото, да ви спра. Аз не искам да бъда спирачка пред интеграцията на Република Северна Македония към Европейския съюз. Искам да бъда газ, катализатор, ако е възможно.